С три акта и отнета книжка е шофьор спрян при полицейска проверка в Козлодуй. Около 22 часа и 30 минути автопатрул спрял за проверка лек автомобил, управляван от 20-годишен жител на Горни Цибър. При извършената проверка в колата са открити 218 къса цигари без български акцизен бандерол. На водача са съставени общо три акта. Един по закона за акцизите и данъчните складове и два по закона за движение по пътищата. Издадена му е заповед за прилагане на принудителна административна мярка за отнемане на шофьорската книжка. По случая в районно управление Козлодуй е заведена преписка. Само за 6 часа по пътищата в района на Козлодуй са установени близо 50 нарушения. Проверени са 128 моторни превозни средства и 176 лица. Съставени са 20 акта и 28 фиша. При друга полицейска операция на територията на районно управление Роман са проверени 32 лица, 11 моторни превозни средства и 2 питейни заведения. Констатирани са 5 нарушения, за които са съставени актове съгласно българското законодателство. В рамките на едно денонощие на главен път Е-79 е проведена специализирана полицейска операция, по време на която е извършена проверка на 15 лица и 7 моторни превозни средства. Констатирани са нарушения, за които са съставени 67 фиша и един акт по закона за движение по пътищата. На територията на районно управление Оряхово за около 20 часа са проверени 23 автомобила и 37 лица. Констатирани са 25 нарушения. През последното денонощие е станала и тежка катастрофа, която по щастлива случайност се е разминала без жертви. Около 22 часа в понеделник тир е помел три паркирани автомобила във Враца. Зад вулана на тежката машина е бил 54-годишен мъж от Белия извор, който не успял да реагира и тирът потеглил сам. Първоначално се блъснал в спрян камион, след което ремаркето се отклонило и помело последователно още две коли. Убити и ранени няма. Водачът не е употребил алкохол. Нанесените щети са за около 3000 лева.